Значи, разбрах, Боре, че много хора искат какви молитви правя, какви практики правя, са не мога да кажа всичко. Няма как. С какво произношение някой път аз ги правя различно, някой път с благоговейно, друг път нормално. Няколко молитви ще прочетем, свещени формули. Една от която почвам сутрин, ако ни кажа благодарност, която може да изпревари за всичко, е Вера Санзи, казвала съм е формула от учителя Ватанска. Господи и Боже мой, учителю мой, привет! Бог е моя покой, друга, с една картинка и в неподвижност, без да контрол на тума. Ако те сърби, нямаш право да се чешеш. Не се пипаш. Това е, няма малко и така. Може да повтаряш покой 10 пъти. Друга важна, Ихриш бен Рут. Един от преводите е само твоята воля. Ежедневно ми. Понеже искат хората нещо, което ми е близко на мене. Другата, о Господи и Боже мой, подари ми близостта си. Казвал съм ги. О Господи и Боже мой, ти управлявай целия ми живот във всеки миг. Много важна формула. Бог е по-бърз от мига. После има молитва на Мелхиседек. О, велика мистерия, казвал съм го. Искат хората да го чуят. Ще го прочета пак. Оригинала на Отче наш. О, велика мистерия, която огряваш всички светове, да бъде твоята сияйност, да дойде твоята безкрайност върху нас, както отвътре, така и отвън. Дай ни хляба свръхестествен и не ни въвеждай в сътворение. Защото в Тебе е царството на свободата и покоя, защото няма слава, подобна на Твоята слава. Друга важна формула, която карам ежедневно. Ахор, Аара, Махатария. Аз съм свръхмистерия. Ние сме такива. Просто трябва да го сейме. Нали? Осмата. О, Господи, научи ме да Ти създам в себе си. Той може да научи. Ние може да се стараем. Като искаме така, той ще научи как да се стараем. Деветата. О, Господи, обесили всички тъмни сили около мен и в мен. Той важи, като има конфликти около тебе, караш в тези хора да Бог да ги примири, а не да кажеш, те се сакарат, което вече си загубил будност. Мелхиседек, кратка. Обращението о древни, няма право се казва древната дума на жреците. Но така го казвам. О древни, води ме всякога към своята незнайност. Има специална атланска дума, която си я казвам. Страшна я, загаднах ти я. Не може се каже 7 букви, иначе петата има. Петорна светлина, приумножена и става взрив от светлина. Благодаря ви много. Аз бих казал, че все пак сте дали някакъв допустим компромис с древните думи, защото в някои от книгите за старците накрая има думи, които са с двойно А, не с седморно, за което сега казвате. Така че който иска, има с какво да работи. Петорна, да. Благодаря още. Да, ясно.